страшно. Зачетох се на испански, колеги. Кога му научи бегала? О, почти си. Аз съм, да. Няма да ви почита, ще ви покажа посвещението лично от Изабела Алиенде на Стаси, как да обърна, за да се вижда. Ето, да, така, чилийски целувки за Стаси. Казах в началото на предаването, скъпи зрители, Стаси се срещна с Изабела Алиенде само преди 2 седмици, мисля, че беше срещата им. И сега ще видим за какво са си говорили. Еми, добре, аз ще ви разкажа. Както са казали хората, всичко е добре, когато свършва добре. И днес в кинорубриката ще можете да видите резултата на едно такова приключение, което се случи в Калифорния. Тъй като нашият екип се опита да стигне от Лос-Анджелес до Сан-Франциско, за да интервюира една от любимите ми авторки, Изабела Алиенде. Но по пътя имахме страшно много приключения, тъй като трябва винаги да се внимава каква кола взимате под наем. В нашия случай ние взехме кола, която върви само с хидроген или алтернативно гориво, което първо е много трудно да се намери, само няколко са станциите. Второ, оказва се, че не можеш да плащаш с международна кредитна или дебитна карта, а само с американска, което ни постави в ситуация да чакаме 3 часа на една от станциите. В един момент се появи един човек, който просто ни помогна като добър ангел. Вследствие на това стигнахме до Сан-Франциско, направихме си интервюто и на връщане отново продължиха драмите ни с хидрогена, тъй като се оказа, че той може да се зарежда много лесно с една карта, която ти дава производителя, но човек, от който ние наехме колата, не ни я беше дал. Взехме дебитна карта, предплатена дебитна карта, за която се оказа отново, че трябва да имаме социални осигуровки и местен адрес. Крайна сметка историята свърши добре и към 2 сутринта успяхме да стигнем до Лос-Анджелес обратно. С помощта на приятели се придвижихме и имаме интервюто с Изабела Алиенде, което е най-важното нещо в цялата история. Вижте тази страхотна жена. Тя е един от най-продаваните автори на света. Тя е специалист по човешките истории, страданието на неоправданите, страстната любов. На 80 години Изабела Алиенде се омъжи за трети път за любимия си Роджер и макар да е преживяла не една трагедия през годините като загубата на дъщеря си, тя вярва в доброто. Още като дете семейството й трябва спешно да напусне Чили, тъй като режимът се променя. Живяла къде ли не, докато се установи в Сан-Франциско. Автор е на над 20 романа, преведени по целия свят. Чилийската писателка е вдъхновила не един и двама души да променят живота си чрез магически реализъм на историите си. Първата й книга, Къщата на духовете, е екранизирана с участието на безброй звезди, сред които Мерил Стрип, Джереми Айранс, Антонио Бандерас и Уинона Райдър. Награждавана е многократно за какви ли не заслуги, основател на фондация, която помага на жени и деца по целия свят. Изабел е изключителен човек. Изабел, искам да започна с това, че всеки път, като ви видя, е чест и удоволствие. Благодаря ти. Не знам как да го обясня, но разговорът с вас е голяма емоция. Помня всичко, което сме си говорили дори преди 4 години. Какво се случи в тях за вас? Какво ли не? Но на първо място любовта. После пандемията и, разбира се, писането. Животът ми се състои основно в това. Поне има любов по време на пандемия. Yeah. Well, sometimes. Влюбих се и Роджер, мъжа, който дойде от Нью-Йорк, Калифорния, точно преди пандемията, и той много искаше да се оженим. Аз не исках. На по 80 години сме, какво казваме на децата си? Но за него е въпрос на обвързване и той е много възпитан мъж. Искаше всичко да е както е редно. Един ден неговата внучка Ана, която тогава беше на 7 години, отишла в училищната библиотека и попитала: чували ли сте за Изабела Алиенде? Библиотекарката отвърнала: да, чела съм нейни неща. И след кратка пауза Ана допълнила: тя спи с дядо ми. И тогава Роджер каза: това е ужасен пример за децата, трябва да се оженим. Оженихме се и след това започна пандемията, а ние живеем в много малка къща с една спалня и се оказахме там за 2 години. Но всъщност тези 2 години се превърнаха в нашето опознаване един на друг. Все едно сме били заедно 20 години. Не можеш да скриеш нищо в малка къща с една спалня. Всичко хубаво и лошо излиза. Точно, а ние освоихме този танц на това да живеем заедно и е прекрасно. И междувременно не можех да пътувам и нямах социален живот, така че прекарах цялото време в писане. 3 книги написах.
practically three books. Повечето от тях са и на нашия пазар. Чакаме само Вятърът знае името ми, която вече се превежда. It's not out. Тя още не е на пазара, да. Вятърът знае името ми излиза юни месец и преводът отнема време. Кажете ми малко повече за нея. It's a book about... Това е история за семейство, идентичност и изоставяне. Започва с едно пътуване точно преди Втората световна война, в нощта на счупеното стъкло, в която Германия нападат еврейските квартали в Австрия и много от децата са изпратени в Англия, около 10 000, без родителите си, които имат ужасния избор да ги качат на един влак и да ги изпратят в друга държава, без да знаят кой ще ги посрещне там и какъв живот ще имат там. Повечето от тези 10 000 деца никога не виждат семействата си, които са убити от нацистите. Много трагична раздяла и травма. Спомних си тази история, която е присъствала в съзнанието ми през годините, тъй като идеята да изпратят децата или внуците си на незнайно място толкова ме плаши, а то започва да се случва и тук на границата, семейства да бъдат разделени. Хората идват да търсят нов живот, но вместо това са слагани в клетки. Отнемаха бебета, които още сучат от майките им. Това беше брутална политика да откажат хората да идват насам. Често родителите бяха депортирани без децата си. Дори и сега продължава да има такива случаи. Така че аз събрах в едно тези две истории. Why do you think family is so important for your stories? Защо семейството е толкова важен герой в историите ви? Спомням си, че миналия път ми казахте за писма, които получавате от семейства по целия свят, които се идентифицират с историите ви. Повечето от моите семейства попадат в ситуации с хора, с които не са кръвно свързани. Има много истории за осиновяване или някой да се грижи за друг. Срещи на живота, които карат хората да бъдат заедно. Това е главно, защото идвам от Латинска Америка, където семейството е много важно. Не можеш да очакваш подкрепа и закрила от правителството. Ако си бременна или безработна, семейството ти се грижи за теб. Аз съм израснала с задължителен обяд при дядо ми всяка неделя. Идеята да не присъстваш беше немислима. Можеш да пропуснеш един само, ако си много болен и то веднъж. Цялото семейство може да се скара, да прекара ужасно и да обещая да не се виждат повече и следващата неделя всички пак да са там. Така работи това, опората, която държи всеки един от нас. Violeta is definitely, I told you, one of my... Говорейки си за това, Виолета е една от най-любимите ми книги на Исабел Алиенде. Разкажете ми малко повече за създаването на тази история. Well, my mother died before the... Майка ми почина малко преди началото на пандемията и тя живя до 98 години. И независимо, че физически беше доста ограничена, духът и чувството и за хумор не се промениха. Ние имахме много близка връзка и през годините пазя писма от кореспонденцията ни, която започна когато бях на 15 и си пишехме всеки ден. Дойдох през 1987 година в САЩ. Започнах да събирам писмата си от нея, плюс моите. И всяка година ги слагах кутия през всичките 12 месеца. И всяка има между 600 и 800 и си представете много години такова нещо. Синът ми изчислява, че са към 24 000 писма. Познавах живота и по-добре от своя. И когато тя почина, хората ми казваха как трябва да пиша за нея. Трудно е, когато някой ти е толкова близък, а трябва да се отдалечиш от една история. Създадох героиня близка до нея, но в същото време с голяма разлика. Виолета сама изкарва парите си от самото начало, докато майка ми винаги е била финансово зависима. Why do you have the need to write stories? Защо имате нужда да разказвате истории? You know, people ask me all the time because I'm 80. Хората често ме питат защо не се пенсионирам и аз казвам: окей, пенсионирам се от пътувания, конференции, фестивали, награди. Всичко това е зад гърба ми. Остават ми историите. Както каза Елизабет Гилбърт, авторката на Яш моли си обичай на едно събитие, на което бяхме: какъв съвет ви дава на младите писатели? Пишете не защото искате книгите да ви донесат пари и слава, а защото ви допада процес. И осъзнах колко е валидно това за мен. Тази част ми харесва повече, дори от завършената история. Да сглобиш всички парчета на пъзела. Къщата на духовете беше страхотна адаптация. Как се чувствате да виждате историите си на екрана? This is another media. In literature, you only have words. Това е друг вид изкуство. В литературата имаш думи на страница, с които трябва да работиш с въображението на читателя. Как да ги подреди? Когато гледаш филм, всичко ти е дадено. Нямаш избори, просто го наблюдаваш, а и филмът не може да включи всичко от романа. В случая на Къщата на духовете, цяло поколение от историята липсваше, но нямаше друг начин. А сега ще го правят на мини-сериал от 10 епизоди, ще е съвсем друго вече. Ще направя следващите си въпроси на испански. В историите ви винаги има много силни жени. Какво е мястото на мъжете в техния живот? Mira, yo creo que yo soy una mujer fuerte. Смятам се за една такава силна жена и то, защото животът ме е направил. Макар че май така съм си родена и винаги е имало мъже в моя живот. Доведеният ми баща, дядо ми,
А най-важният човек в моя живот е синът ми, Николас. Той е най-близкият ми и този, който ще бъде до мен до последно. Женила съм се 3 пъти и ако е казал Господ, може и 4-ти. Claro, porque no. Роджер, Роджер, не гледай това. Мъжете винаги са ми били важни. Бащата на децата ми, след това Уили, заради който дойдох в Америка и с който бяхме заедно 28 години. С него преживяхме и най-тежките си периоди. Не заради връзката ни, а нещата, които ни се случиха. Той загуби и 3-те си деца. Тогава почина и моята Паула. Трудно беше да се адаптирам, но той беше винаги до мен. Когато се разделихме, мислех, че ще бъда сама завинаги. Бързо се появиха други мъже обаче. И после Роджер, който ме беше чул по радиото и писа писмо до офиса ми, така започна всичко. Я скривил в офисина. Я си емпесо то. Какво е заглавието на романа «Описваш живота ви»? El título ya me lo robó. Павло Неруда ми го открадна. Неговите мемуари са «Признавам се, че съм живял». Хубаво заглавие, нали? Que he vivido. Que es un lindo título, ¿verdad? Me lo robó. Muy, muy lindo. Какво искате от живота все още, което не сте направила досега? Нада. Абсолютно нищо. Само да умра с достоинство. Да осъзнавам всичко, което съм преживяла като майка ми. Винаги е огромно удоволствие за мен. Много благодаря. Muchas gracias. Аз благодаря. Приключенията ни до и от LA обаче не свършват с пътешествието до Сан-Франциско, се оказа, и след срещата ни с Изабел Елиенде се запътихме да се прибираме към България. Трябваше да летим през Филаделфия, където все още се намирам аз. Зад мен е музея на изкуството в Филаделфия и едни емблематични стъпала, тъй като те са познати най-вече от сцената с монтажната секвенция, именно тренировъчния режим на Рокки Балбоа, който го отвежда догоре, и прословутите му движения, през които може да се види целият град надолу. Ужасно много хора с това движение и поза, включително статуята на Рокки е, разбира се, непосредствено до стълбите. Много хора трениращи, много хора танцуващи, пеещи. Филаделфия, Лос-Анджелес, тази страшна работа. Впечатляващо интервю с Изабел Алиенде. Аз много се окуражих, че човек може да търси щастието и до 80 години. И страшно ми хареса начинът, по който тя би искала да кръсти живота си. Разбира се, използвам вече от Пабло Неруда. Признавам си, че съм живяла. Защото наистина да хората трябва да имат. Да, да. Защото да ние да се ограничаваме много често и просто смятаме, че времето е разпределено, че е преминало за някакви неща. Ето, внучката казва, този човек спи с Изабел Алиенде, спи с дядо ми, иначе те трябва да се оженят. И ето, това е. Вижте, да. Винаги да можеш, има шанс. И да можеш да кажеш накрая, че нищо повече не искаш от живота, само се отидеш достойно, точка, това е. Е, след такъв живот. На мен ми беше интересно дали харесал адаптацията на Къща за духове, защото много често големите автори не харесват много филмовите адаптации, например, Стивън Кинг изобщо не харесва адаптацията на Стенли Кубрик на Сиянието, въпреки че е великолепен филм, според мен. Ама дай Боже, всеки да има късмета да му филмират книгите. Сега с един ден да мога да се усетя. Благодаря ти, Гала. Ти пишеш на една определена дата ли започваш всяка книга? Или... Защото знам, че тя си има дата 8 януари и само тогава започваш да пишеш. Аз изпуснах за тази година, значи да се успокоя. Ама дай нейната, ти можеш да си вземеш твоя. Вижте сега, аз ми оставам тук и заминавам за Киото. Извинявам, прекрасно е, Гала. Истински приключенец. Сигурна съм, Храмове. Да, Герган Змейчарова успява да ни накара да се чувстваме все едно сме там на това място, където и да пътува. Така ще стане и днес. Веднага след рекламата се отправяме към Киото. С самолет.